Бе, уби! Хора, остави ти ма първия рунд, Джиф. Моля ви се, че от пет игри. Остави ти ма първия рунд, Джиф. Всички доказателства водаха към Терека и си викам, окей, никой не скипва, аз вълтвам. Как отиде на шилдс, човек? Аз го тяхна поне в шилдс. Така, я да едим. О, жокера е тука. Оп, много бързо. Така. Сега ще направя едно нещо. Няма да правя толкова много таскове. Ще отида в Electrical. Искам да видя нещо. Някой прави ли wires? Салам, че и жълтия. Окей. Терик, само не смей да ме убиваш, защото ще те убия аз. Тиме към медбея. О, не, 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 стой с мен, стой с мен. Окей, след като си направиш този таск, ела с мен в медбей. Окей, саламче. Терик, елате, тука, медбей. Добре. Аз си не си сложа таска. За да не трябва да чакам още една минута. Къде е? Никой я видях с някой. Аз бях на отзвето, идвах отгоре и влизам в админ да си чекна картата и виждам мимето точно като си аплодва папките. А къде е кила? В админ. О, напълно клиървам Саламче и Терек за Токио. Аз да, видях, мими да, това, видях мими да движи с някой, обаче не помня с кой беше. Аз с някой го я оставих в админ, не знам с кой. Къде тръгна след админ? Storage, долния енджин, някой влезе в електрисите, срещнах се с Рейман, оттам в реактор и след това отидох в медбея, от горния енджин. А? Не бяха ли сгъсени лампите тогава? След не. Като ги оправяха. Те ги оправяха, когато аз бях... Монстър и лампите ги оправяха за 10 да, милисекунди. Да, да. Интересно. Аз ги епек на лампи, между другото. Защото аз помня, че съвсем само отидах в Electrical. Аз преди ти бях с още някой чека в Electrical, някой ма видя даже. Даже... В Electrical в началото бяхме аз, Терека и Солнче. Даже Рейма набъгна през вратата, тъмно се затвори като излизаше и остана вътре на моя екран, ама после се телепортна отвън. Да, защото е от огромния пинг. Нищо, че сме в Европа. Хора на Electrical, кои си били трима на саботажа? Аз, монстъра... Кога беше саботажа? Васе не помня кой беше другия. Монстъра, беше? Васе помниш ли монстъра кога дойде на саботажа? Е, той дойде след него. Монстъра беше в админ пракси картата, като влязах. Май и тепта видях, май видях и Лилавия там. Тръгнах да оправя електрисите и те го оправиха тъкмо, като излезах от админ. Аз първо гледах камери, после отидах на админ, защото си помислях, че Васил ще умре от Рейман. Защото аз монстъра го засякох, аз отивах към долния енджин, а те отиваше към сторич. Добре, може. Не се не помня. Какво правим? Монстъра. Към кой? Скипвам. Еми, не знам, аз скипвам. Аз скипвам, че не помня с кой видях, беше тъмно, видях някакви крака, видях на мими краката, защото са по-тъмни, другите не ги видях. Мими, изми си краката, че са по-тъмни. Окей, аз имам един съспишен и това е към монстъра. Сега отивам монстър, е? Хелло, Терек. Терек и салам, че е. Така... монстър, хелло, какво правиш тук? Терек. Салам, че ти отива с монстъра, окей. Това е полезна информация. Салам, че ти се връща. Много бързо си смени мнението. Ласмен. Ма, защо стои?
Затваряш вратите, окей. Трик, Осмос. Оп. Видях. Лилав. Даунлоуд. Аз ще го даунлоудна, Васил ще опра. Ако не опрай... Къде? Перукса, брат. Перукса го... идваше от трупа, брат. Искам тялото сам... е на електрикал. Първо аз бях на реактор, разминах се с трима човека и те ме видяха както тук на реактор, направих си числото от 1 до 10 и отидох към камерите, обаче ви репортнахте. Брат, монстъра беше зад мен, така че той може да потвърди, че ти не си бил. Къде е тялото? Ама къде се случи той? Даже не знам къде е тялото. Добре, къде го репортна? Тялото е в електрикал, Перокса уши прави светлините и бягаше от там буквално, брат. Даже не ги оправи. Даже не съм бил в електрикал. Чакай, коя част на електрикал? Да. Картите, не знам така да... Точно където се оправят светлините. Да, буквално там е тук и Перокса... А, виждали ли сте Васил на къде ти е? Чакай, монстър е за поговорството. Да, разбира се с нас. Просто, не, просто питам на къде ти е след това. След като се разбира. Ей, не, добре, чакай, няма как да си. Добре, искам само да попитам в началото, кои бяха на реактора. Няколко човека бяха на реактора, кои бяха те? Аз, Тарей, Кисаламче. Видяхте ли ма как аз влизах в реактор? Да, влезе в реактор. Как влизах в тунела към електрика, брата, в сторчите видяхме. Кога? Брат, аз бях в реактор, направих числата от 1 до 10 и след това отивам към камери и някой вика, че съм бил в електрика, лад. Това не е нормално, Рейман, според мен. Рейман, защо си направи скана, докато няма никой? А защо да го правя, когато има някой? Да, верно, брат, в смисъл от това по принцип. Ебе, подсигурят, че не е той. Ама така е тъпо да се подсигуряваш нещо. Защо? Защо? Що? Защото като аз импостър, брат, не мога да убия никой, защото всички се знаете кой. То буквално играта приключва още първия рунд. Не знам. Има един вариант. Или Рейман искаше да вентне и отиде да се сканва на фейк. Защото наистина Рейман извинява, ама не видях дали се мръдна зеленото отгоре. Как приключи. Между другото цялата игра... Цялата игра не съм виждал само Трейк. И Рейман. Рейман и Монстър. За кой гласува? Имам само два въпроса. Темата не съм ги виждал. Имам два въпроса към двама човека. Значи Рейман е, направи ли слеп карта или... Wires. Swipe карта, направих това единствена command task. Добре, тогава Перокс, какво направи? Какво да съм направил? Карта или Wires? Аз си слайпнах картата, даже с някой бях в админ. Това ще тъп въпрос втория, защото аз казах, че единствена command task е карта. Защо го казвате? Аз това не мога да разбера. Ама не, аз с някой бях в админ. Монтаре, за кой гласува? За Перокс. Не знам. Само вижте как се защитах те двамата. Защитаваме, че той. Монстър е Рема да се защитава. Монстър е до някъде съм съгласен, че може би Перокса. Ама не виждам достатъчно да запасне. Бад, размених се с трима на реактор. Отивам да си да оправя електрика. Чаде да оправим токъм. Те в момента после... нямат кил кулдаун, а имат кил кулдаун, така че... Чупи се! Васе! Опа! Радвай се, че не беше импостър този път. Или си, не знам. И що се притеснява за кил кулдаун? А може би го прави, за да не изложи? Представяш ли си? Някакви 10 000 IQ тактики тук. Да, но не брат. Така, които само при мен не работят. Окей. Къде? What the fuck? Брат, прав си Саймон Сейс и... Смисъл, просто гледам над мене тяло след като го приключих. В реактор. Само мога да кажа, че се видях с монстър и той ме видя как влизах в админ. Аз бях с Тарека. Което става... Колко човека? Двама? Аз съм в навигейшн. Аз съм в админ. И гледах това. Може потвърдиш, че той е в навигации.
А, да. Фо 2. Аз видях също. Чакай, Жирея, къде е? Аз... Началото ли? Аз излизам от Медбей. Правих си туи с шишенцата. Аз също видях някой на реактор. На реактор. Кой беше на реактор? Бяха двама. Еми, най-вероятно мъртвия. Лилавия. А кой е другия? Може и мъртвия. Мъртвия. Мъртвия Реймана, попало се приключвам сайма сейса. Изобщо не гледах много уик, просто ставам такъв готов и гледам килче. Добре, аз бих убил Перок само защото Реймана е мъртъв. Всъщност да, добре идея, ама... Добре, аз съм монстъра, ама видя в админ. Ставаме 6, не е толкова добра идея. Ама... Елдума, някой ще го чуе ли? Елдума каза, че бил на Медбей. Някой може да... И чакай, аз като излязах от Медбей, се срещнах с един от кафетерия идваш. А беше... Не знам, защото веднага намерихте тялото. Единство? Искам да питам Саламче за кого вълка толкова бързо. Правилният човек. Брат, ай просто кажи. Така, според мен е просто това, което е станало, Елдрума го е убил, вентнал е в Медбея и излязъл. Няма как, няма вент от реактор към Медбей. От секюрити? Няма, защото виж, има от секюрити, Медбей и електрисити. Да, то си ви казва, изчакайте да се изкажа. Казаха, че са видели двама. Някак да вляза, да са видели двама, защото щяха видят трима живи в реактор. А чакай, кой ги е видял двамата и преди колко време? Монстъра? Не, аз... Монстъра влизаше в кафетерия, когато репортнахте. Аз бях вътре в админ на табот. Откъде идвал монстър, откъде идвал? От сторич, от дясно идваше, май не съм сигурен. Окей, искам да питам. Айде, беше идва от дясно, ама кара. И сме 7, by the way. Тич. Назад. Брат, как съм го видял, той точно до мен? Интересното е, че аз идвах от Електрикъл, после отидах към сторич. Теле. Ама тялото на Реймана... Елдума, нали беше в това, в Медбей? Кой беше то, който видя... Кой беше то, който видя двамата в реактор? Аз? Перокс, защото може да го... Аз съм в админ, бе, човек! Абе, не съм аз, бе, аз бях в админ, бе. Айде, скипваме. Абе, ти добре ли си, абе? Абе, сме 3 човек. Защото горе трябва да скипваме. 7 човека сме. Трябва да вълна някой според. Не, трябва. Не, трябва да скипваме, защото сме 7 човека. Дума. Абе, да, бе, брат, прекъс. Розов, бял? Точно само те двама, само те двама са в лопа, ле. Буквално монстра излъга, че не ме е видял. Не помня. Не между другото, ние монстра. Вотнаха за Елдум. Окей, според мен е... Чеги, Трейк? Къде ти е Трейка? Трейк. Ела, тук сме, не. Аз пека бутерки. О, боже. Аплоуд. Може и аз. Дабл кил. Сега ще ме дабл килнат. Сега ще ме дабъл кюнат. Накъде отиваме? Трейк, стой тука. Никой не го оправя още? Окей, знаме кои са. Искам да кажа, че знам кое. Къде е тялото? Тялото е електрикъл, сега ще ви кажа точно какво стана. И не искам да ме прекъсвате, защото знам, че двамата им по-старше ще да ме прекъсват. В принцип само монстра го нямаше там, но това, което стана, значи двама изчакаха в сторич, ще им спомена имената малко по-късно. Трима стояхме в до админ, защото видяхме тези двамата, че тръгнаха натам и си викаме окей, те ще го оправят. Чакахме, нищо. Монстра и Перокс. След което Терейка тръгна натам. И какво да стане? Наспамих репорта и Терейка е мъртъв. Кои бяха двамата, които тръгнаха натам? Перокса и монстра. Чакай. Аз си фърлих буклука в сторич долу дясно. Искам само да кажа, че... Вотмете Перокс, просто... Чакай малко, искам да кажа къде съм бил. Казвай. Къде си бил? Долу на бутилката в сторич. Долу... Къде си минал?
Бяхме на кафетера, видях трима, които сидят на жичките горе на кафе, на това на админ. Отстрани и ги видях там. Елдума беше там. Искате ли да кикнем? Мене? Няма как да имаш толкова вижен и аз не съм те видял, защото бях на камери. Shadow Fox, който... Аз лотнах Перокса, защото съм сигурен, че той беше един от тях. Другия мисля, че беше... Добре, някой микрофона му пръщи. Знам, че не е Саланче. Саланче, стой с мене, защото съм сигурен, че не си. Мият не ти е просто, че... Окей, аз ти имам надолу. Пак не сте издеси тук. Аре, звук, що да... Те направиха кил там и аз стоях да го репортна. Микрофона ти пръщи. Така, отивам да го правя. Пръщеш ли? Елдунче? Васе? Васе, ела с мене. Просто моля ти се, знам, че не си ти. Просто няма как да си ти. И знам, че един не е Саланче. Очевидно е, че убихме един импостър, защото щяха да са набили отдавна emergency и отдавна щяха да са направили дъбъл кила. Съм сигурен, че Васил не е един. Къде е тялото? Просто да вотнем на един. Просто да... Искам да чуя къде е тялото, Бог! Абе, чуйте! Къде е тялото, бе? Васе, ще ти дам толкова доказателство, че да си сигурен, че няма смисъл дори да го чуем. Искам да чуя къде е тялото! Над комуникаци! Брат, кой гледаше камери, защото сега бях, излизах от Медбей. Излизах от Медбей, брат. Сега. Излязах от Медбей, да видя да има. Васе, сега ще дам достатъчно доказателство. Чуйте. Няма как да е Саланче. Искам само да кажа, или е селф репорт, или е Елдума, защото Елдума наистина дойде от Медбей. Селф репорта. Не, вотвайте, нека си изчакаме, моля. 150 секунди, няма да губим играта за 10-15 секунди. Цялото време, и сега ще дам доказателство. Да вотнеш Елдума. Чакай са, Саланче, къде викаш, че е тялото репортното? Над комуникации. Сега, миналия рунд. Чакай малко. Аз видях Саланче да влиза в навигации без да излиза. Как е в комуникации? Как е в комуникации, брат, без да си излиза от навигация? Ще ти отчете, когато влезе в друга стая. Ама не, бе, той е камери гледаш и трябваше да го видял да излиза. Аз наистина май не съм сигурен, че съм го видял. Маня, слуша. Фокс, ти гираш ли камерите, брат? Не, стоях с тебе. Според мен е Елдум. Сега ще ти кажа защо. Миналия рунд кампеха електрикъл, нали? И няма смисъл един от импостърите. Брат, аз казах, че бях във втори, че фърлих буклука, брат. Да, но първо беше точно до един импостър. Перокс. И стоеше с него. Добре, аре, гласувам за Елдума, брат, живи и здрави, фърлям си главата и така. Аз знам, че не е Саланче, защото той беше най-отзаде. Не знам, просто Елдума не може да играе като импостър, изобщо не ми помагаш. Първите два рунда не направи нито един кил. Пак Ванга ви скери, нали? Пак Ванга ви скери. Импостър казва, че вижда трима човека на жички, като жички не е към Анзас. My heart is...